Здравейте хора, аз съм Скелета БГ. Ей там... Един телефон, хора. Ай там Мастер БГ. Не сме намерили сам телефон, намерихме батерия на телефон. И той началото на телефон. Да. И представете хора, знаете къде намерихме? Опа, много съм непохватен напоследък. И знаете ли това къде го намерихме? Ето тук, на алеята. Аз ще го следвам. И още извинявайте за изпускането. Сега да разследваме за още неща. Телефона на мене сега, моята. Коста хора. Моето локче. Не е твоето. Я! Който? Аз също мисля, че е дистанционно. Хора, кой букучения рай може да намерите телефони и какви неща. Да видим какво друго ще намеря. Сега е iPhone. Ако не бъде късмет, да съм се таковал в такова. Идваш ли? Мога да кажа, че хората, какви ненормалници има, че да се хвърлят телефона тук. И тук отгоре телефона 100% е работил, ама са били пияни. О, да. О, да. О, да. Отка има още едно път надолу, хора. Надявам се да не ми сложат копирайт. What the fuck? What the fuck? Хора, аз се отрепах. Буквално. Скелет! Помощ! Отрепах се! Тук съм! Не мога да стана! Поемите! Умирам! Телефона ти също! Вземи телефона!